в това видео ще ви покажа съвети за учене, който аз лично използвам много често, е преди да си легнете, прочетете урока примерно по история и когато преди да си легнете, след като сте се изкъпали и вече сте в леглото, просто вземете и прочетете урока за 5 минути. Така, не знам, поне при мен работи. Мозъка осмисля дадения урок и се концентрира и може би докато спи той го обмисля, не знам. И после когато мислите, че ще ви изпитват или просто когато дойде време за този час, си прочетете урока отново в междучасието и така мозъка ви ще запомни, ще се сети за това, което сте чели вечерта и ще осмисли всичко всъщност и наистина това действа. Съвет е винаги да учите на тихо място, където около вас няма телефони, компютри, лаптопи, таблети, изобщо всякаква технология, електроника и хубаво е да включите телефона си на самолетен режим и защото всъщност така мозъкът ви ще се концентрира в задачите или в урока, а не в телефона. Може би един много важен за мен. Знам, че след училище сме изморени и искаме възможно бързо да се приберем, да оставим раниците, да излезем да играем, да се почиваме или всеки на каквото му се прави, но не и да учим. Затова, колкото и да сте изморени, оставяйте, не е задължително да е по 1 или 2 часа, може по 30 минути, но оставяйте на консултация, защото ако има нещо, което не разбирате, е по-добре да оставите на консултация, за да ви се обясни, а не просто да го пропуснете, защото после по-нататък може много да ви потрябва, а вие всъщност да не можете да го прилагате това знание. Номер 5 и последният съвет за днес е докато например на други ден имате контролно по история или пък ще ви изпитват, дъвчете дъвка докато учите урока, но го учете, не е просто да го прочетете, ами го учете. Дъвчете дъвка докато учите и после, по време на часа, дъвчете същия вкус дъвка, който сте дъвчили, когато сте учили урока. Така мозъка с помощта на тази дъвка всъщност си припомня от старата дъвка, си припомня какво сте учили преди и може би това също толкова много ми помага. Знам, и в моето училище е забранено да се дъвчи дъвка в час. Не знам дали има някой, в което не е, но може скришно просто да я дъвчите малко преди часа и в часа просто да ви стои в устата някъде и да промятате от време на време от единия край в другия. Знам, аз така направих при най-строгата си госпожа и всъщност всички от мен. Надявам се клипът да ви хареса. Ако е така, дайте thumbs up и се абонирайте за каналът ми. До скоро!